Сега рязко сменяме темата, продължаваме с политика, вътрешна политика, трети вот на недоверие срещу третото правителство на Бойко Борисов. Този път в ябълка на раздора се превърна здравеопазването. Гласуването е в сряда, дебатът по вота повиши градусите в пленарна зала, но протече в отсъствието на премиера Бойко Борисов. Отсъстваше и заместник-председателят на парламента и лидер на партия Воля Веселин Марешки. Включваме го сега на живо от Варна. Добро утро, господин Марешки. Добро утро на вас и на всички български зрители. Да започнем отзад напред. Знаем, здравеопазването стана ябълка на раздора, но едно изказване на вице-премиера Валерий Симеонов се превърна в буря в чаша вода. Вие пръв осъдихте неговото поведение, неговата реплика. Трябва ли господин Симеонов да подаде оставка според вас? Такива призиви вече чухме през изминалите дни от омбудсмана Мая Манолова и не само. Според нас и за всички хора, които имат морал, е абсолютно задължително и ние отдавна сме го казали, че двамата вице-премиери в правителството са черните овце, така да се каже, хората, които излагат българското правителство. Значи, ако искат да си направят в някой циганска махала правителство, двамата с Каракачанов и ако искат и премиери да се кръщават, няма проблем. Но те представляват българския народ, управляват българския народ и аз смея да твърдя, че управляват така, че първо да ни излагат, второ нищо хубаво да не се случва за България и за народа ни и затова по най-бързия начин трябва да си ходят. Но проблема е, че когато ние още преди година, може би, казахме, че заразата, която плъзва, когато един човек нарича 80% от българския народ дебили, ако не се понесе отговорност, това ще много бързо ще се разпространи в останалите групи, където има хора, така, които са податливи на такива лоши прояви. И едното ще бъде оправдание на другото. И всъщност в момента с поведението си Корнелия Нинова и БСП правят лоша услуга на всички български граждани, защото виждате, че защитната теза на тези хора е това. Еми те, като казаха, че от БСП, че 80% от българите са дебили, понесаха ли някаква отговорност? Затова нека да оставят наистина хората да се борят за своите права. Със сигурност ще го направят. Убедена съм. Валерий Симеонов, казвате, че е черната овца, казвате, че трябва да подаде оставка. Тези дни обаче се заговори за още една оставка на лидера на Атака Волен Сидеров. Как ще завърши този пореден трус в патриотичната коалиция? Според мен тази коалиция е създадена в порок, създадена само за да се добират няколко човека до властта и да консумират властта в личен интерес, ще се разпадне, но моето предвиждане е, че разпадайки се, те няма да напуснат голямата коалиция и ще продължават да седят до край. И всъщност, оня ден Валери Симеонов пред ваши колеги каза точно това. Ние знаем, че никога, това са негови думи, ние знаем, че никога повече няма да бъдем в парламента и в управлението, затова ще седим до край и колкото се може по-дълго. Ако този пожар в редиците на Обединените патриоти обаче не бъде потушен, ако тази патриотична коалиция се разпадне, вие ще се възползвате ли? Ще запълните ли тази ниша? Не, първо ние имаме морал. И ние сме казали, че в този състав на това Народно събрание с 12 човека, с които разполагаме, ние по никакъв начин няма да влизаме в управлението на държавата. Ще чакаме момент, в който получим по-голяма подкрепа, за да може да покажем нашите качества, защото са необходими съвсем друг тип хора, които да правят революционни промени, а не тези, които не вършат никаква дейност полезна за хората. Господин Марешки, вие казвате... От една страна. От друга страна нямаме и достатъчно брой хора. Те са 27 човека, мисля, че имаме. Групата ние сме само 12, така че няма как дори и чисто математически да ги заместим. Вие казвате, че искате да докажете вашите качества, но липсва от дебата по вота на недоверие в петък. Защо? Ние липсваме от всички мероприятия, които са безмислени, които харчат безстопанствено държавна пара и от които не следва абсолютно нищо. Сега няма смисъл да ви задавам въпроса и да ви попитам какво се случи от този дебат. Нищо полезно за хората не се случи, затова ние отсъствахме.
Пак ще повторя. Необходими са революционни действия и ако ние сме някога в управлението на държавата, хората, повярвайте ми, ще го усетят. Не бягате ли обаче от отговорност? Защото си спомням, че точно преди година вие самия искахте да инициирате вот на недоверие срещу кабинета Борисов. Ето сега имаме такъв вот на недоверие, но вие сте във Варна. Вижте, в сряда, когато се гласува вота на недоверие, ние ще бъдем в залата. И за да разберете какво означава принципна позиция, ако утре бъде инициран вот на недоверие срещу безобразията на Каракачанов и Симеонов в управлението на държавата, повярвайте ми, ще присъстваме и на дебата. Ще подкрепим този вот на недоверие. Но и такъв безпринципен вот на недоверие, в който само един пример ще ви дам. Те от БСП казват 1,5 милиарда в първото правителство на Борисов е удържавено от здравната каса. Е добре ли правителството на Орешарски върнали го този 1,5 милиарда? Това е този двоен стандарт. Тази безпринципност стани, за да седна, ние няма как да я подкрепяме. Някои биха казали, че ролята на критикуващи на аутсайдера ви допада. Вие не спестявате критиките си напоследък и към президента Радев. Смятате, че той се изживява като герой от мълчанието на агнетата. Направихте този коментар във връзка с изтребителите. Защо сте сърдит на президента? Въобще няма такова нещо. Напротив, аз на президента като човек му симпатизирам, но това не означава, че няма да критикуваме всички лоши неща, които се случват. И примерно това радиомълчание за безобразията на Каракачанов да предлага човек за орден Стара планина. Радиомълчанието за най-големия грабеж. Вижте, аз ще ви дам... Тук най-лесно е да се зададе въпрос. С какво добро за българския народ вие запомнихте двете години президентстване на господин Радев? Според вас показва ли... Когато и да зададем този въпрос, няма кой да отговори с нещо положително. Нали идеята да има нов човек в управлението на държавата, да се случва нещо хубаво. Виждате, че по време на президентстването на Радев се случват най-лоши неща в държавата. Аз ще ви дам само един пример. Когато аз направя нещо, примерно отварям една бензиностанция в един район, на мига в същия ден се получава революция. Хората искат действия, искат, когато някой прави нещо, да има последици, които да са добри за българския народ. Защо няма да подкрепим този вот на недоверие? Защото е цинизъм, че примерно никой не говори за вот на недоверие, за това, че нямаме изтребители. Обаче всички направиха консенсус. Всички направиха консенсус, за да решат проблема с изтребителите. Защо няма консенсус? Какво е решението на този... За образованието? Какво е решението на този въпрос с изтребителите? Вие казахте референдум или за изтребителите, или за здравеопазването. Само, че избирателите дали биха искали да имат такава дилема? Избирателите, повярвайте ми, няма такава дилема. Ние направихме допитване, в което 97% от българските граждани казаха, че не биха изхарчили нито лев за въоръжаване. И тук наскоро цитирах един велик държавник, така го определят хората в историята след дълго време, след като той е управлявал, който казва: трябва да политиците да постигнат такова ниво на живот на гражданите си, че те да искат, преди да харчат огромни пари за въоръжаване, че те да искат да го защитават. Точно това е идеята. Дайте да направим така, че хората да живеят достойно, да имат да са образовани, да имат достойна работа, да са сигурни, да не ги изнасилват, да не ги убиват. И тогава вече да мислим за въоръжаване. От кого се пазим не? Това едва ли се решава само с референдум. На финала последен въпрос. Кой има интерес от тази сделка с изтребителите и така да завършим? Ами аз мисля, че това е сделката на живота на двама човека, на президента Радев и на министър Каракачанов, но мога да се обзаложа. Ето сега пак, ако ви задам въпрос, кои са вице-премиерите от предното правителство, съм сигурен, че няма да може да ми отговорите. Същото ще се случи и с Каракачанов. Никой утре няма да се сеща за него, обаче те ще изхарчат, тук спокойно мога да кажа, кървавите български пари, 10 милиарда български пари. Ви представяте ли си какъв рай може да бъде България само с тези пари? Но те ще отидат в джобовите на частни фирми от други държави, ще отидат за пенсии и за здравеопазване в други държави. И това е българския патриотизъм.
патриотизъм, който се обува на чужди държави. Много риторични въпроси останаха на масата. Благодаря ви за този коментар, за това интервю.